Здравейте на всички! Правим едно видео. Днес сме на Асеновата крепост, която, както може би много от вас знаят, е една от най-големите забележителности в нашия регион, именно Асеновград. Решихме да дойдем, за да заснемем, да покажем какво всъщност се случва наистина с крепостта, тъй като разбрахме, че има някакви проблеми. И това, което ще ви покажем, всъщност е горе, на втория етаж, където се намира и основната църква. На долния етаж е приземието. Там има едни стенописи, които вече са останали, много малка част от тях всъщност. Повечето вече е заличено. Ето може да видите за каква природа става въпрос тук. И за съжаление наблюдаваме поредната безхаберна ситуация в нашата държава към един паметник на културата от изключително голямо значение. Както забелязвате, никой не ни посреща. Няма никакъв персонал, което позволява свободно всеки да дойде и да прави ето тези неща по стените на крепостта, което за съжаление не е правилно да го наречем с най-меки думи. Каква е причината? Тепърва ще разберем. Но това, което виждаме за момента, е един изключително ценен обект, оставен на произвола на съдбата. Както виждате, част от старите надписи все още са запазени, макар и много малка част от тях, на които хората продължават да оставят своите послания, белези и така нататък. Проблемът тук е, че, както виждате основно, пак повтарям, няма абсолютно никакъв персонал, който да, дори не говорим за гидове, ами най-малкото за хора, които да стоят и да съблюдават за това хората, които идват, да не правят проблеми. Най-малкото и да пазят обект от такова голямо значение. Както виждате, правен е ремонт. Стените са замазани. Много малка част от оригиналните стенописи са запазени, а ето това тук е най-големия проблем. Както може да видите сами, става въпрос за страшен теч, който всъщност уврежда и малкото останали автентични стенописи. Сега, това най-вероятно е проблем на покривната конструкция, която между другото е ремонтирана, но може би съществува някакъв друг проблем, който не е бил отстранен и за когото трябва тепърва да проучим въпроса как стои, защо и съответно кой трябва да носи отговорност и защо до сега никой нищо не е направил по въпроса. Ще направим още включвания, за да можем да проверим какво точно се случва и как е допуснато един такъв прекрасен обект на културата, посещаван от десетки хиляди туристи от цяла България и света всяка година, да е в такова окаяно състояние и да липсва и елементарна, как да кажа, идея за това да се осигури нужния брой персонал, който най-малкото да се грижи да не се допускат неща от този род, тъй като тях не им е тук мястото. Очаквайте допълнителна информация по въпроса. Ние ще се опитаме да свържем с всички институции, които трябва да дадат съответните отговори. Това е от нас за сега. Чао и хубав ден!